те продава вече стана банално. Дори когато плачеш е комерциално. Да влезе двама в тебе е като фреш. Как мислиш, маме, курвите имат ли кеши? Значи какво? Снимате с Карповски. Към мен искам други относки. От булеварно момиче до поп, фок и кола. Или певицата в устата с едвата биберона. Още си спомням как Франко ти каза: Non ci soldi per queste grande puttana. Няма лошо, Азия винаги е на мода. Ей, маме, аз съм гадна порода. Филип, а преди кисташе на улицата до 5 без 20, сега си май пак вей.